Здравейте, приятели! Днеска дадим време на комулиса, обаче още като че ли няма да завали. Най-накрая да дойдем на Сафрит. Сега, той е чупарето от социализма от едно време с перца. Много отдавна аз имам доста, хващал съм с тях. Това е най-новия модел. Виждате, с перце и с жълта кука. Също с някакви силиконови рибки, тук където на тях най-много давало. Е, това е. Не знам. Едно време хващахме с обикновени, сега идея нямам. Но да закачим първо чипарето, защото много се оплита. 12 куки казах. За сафрит сме. Появил се и чернокоп, удрял, обаче направо късал куката. Фидни тъкъмчета са, да ви кажа. Ама той сафрида не е много едър, знае. Той есен не е по-едър. Така, мисля, че добре се справих без очилата. А, чакай да видим. А, така. Да, добре съм. И сега развиваме чапарето. Дванайсет куки. Бавничко става, обаче няма как. Чудно време. Няма вълни. Няма вятър. Температура на морската вода 19-20 градуса. Вълнение 1 бал. Даже няма и 1. Слаб вятър от юг. Но дали ще фанем риба? Нямам представа. Сега сафрида се движи и никой не може да ви каже ела ще хванеш. Просто зависи от момента. Ако е тук, калве. Ако не е, ни калве. Така. Бавно става разплитането на чепарето, обаче няма как. Просто куките са малко повече. Сега ги правят специални куки. Самите риби да, не, да ги виждали по такъв начин там, да калвяли. Едно време се увяхме с най-обикновени перца, сега обаче вече е съвсем различно. Питам го то, със старите чепарета няма ли да хвана? Не, няма да хванеш. И към що? Рибата каза, сега е по-хитра. Няма да ти клъвни. Към да, бе, няма да ми клъвни. Така, чепаренцето го изкарахме. И сега трябва да сложим тежестта. Тежестта, къде остана тежестта? Не, тя тъс е тежка. Тук имаме една, съм си алял сам едно време. Ето е. Отливка от социализма. От 84-та година. Нищо и няма. Така. Сега прекарвам през дупчицата. Ако успея, защото тази дупка съм се правил на времето сам с игла. Нямахме бургийки, нямахме нищо тогава. Всичко примитивно беше, скъпи приятели, но без риба не съм се връщал. Така. Чакай сега. Той нещо се оставам в джоба. Имам една нова въдица, която отдавна имам, ама малко съм я ползвал. Чакай, че много дълго той че паре. Малко ще навия. Закачите са. Я виж там отгоре върха, да не е усукан. А, те ли си? Добре. Ето го чипарето, скъпи приятели. Ето, виж на този фон. На каменния фон дай. Напред дай. А, така. Блестят ли кукичките? А, така. Е, това е. Сега пущаме да видим какво ще хванем. Само трябва да се внимава с камъните.
какво е сложно с камъните. Вижте колко хора хващат там. Има и на бомбарда, и този човек е на бомбарда. А утре тук сигурно ще има още доста хора. Обаче никой не фаща. Явно няма. Явно е минал и е заминал. Е, така е, те са труда. Като го оцелиш, фащаш. Като не го оцелиш, няма. Значи кеф прави, като се наредят 5-6-7 сафричета. Няма кеф правила. Едно поне да покажа, ама взе да покапва. Какво ми мая, ме? Избега. Цикна да си. Каже, между сафрида понякога се хваща и морски дракон. Той е почти като сафрида, обаче горе има един шип. Внимавайте с него, защото е опасен. Някога кълвет, също като сафрида, фащат се един-два сафрида и един такъв. Бре, говоря за, не за скорпит, а за морски дракон. Е, гадно е, защото ако се набучите, после не се знае как би реагирал организма, бе. И, значи, вън един го смиляли. Един хванал 5 кила ми казаха, обаче днеска няма. От тъй, трябва да идваш няколко пъти да го оцелиш единия път. И, за да закапва. Много време беше от сафрит. Цяло лето. 100 човека всички ти вадаха. Сега 100 човека е една рибата. Е, фаща се, ама рядко и по-малко. Не както беше. Хем са скъпи въдици, са скъпи чапарета. Като имаше риба, нямаше скъпи въдици. Е, само едно чукване и той беше. Нищо не, пак ще го. Ами тук като никой не фаща, какво да правим? Да вземем, да пустим за кая. Да не поне да падим някой рибата. Сто сафрит, като го няма в момента. Не знам. Няма, никой не фаща. Значи чудно време, обаче. От тъй някой път. Като е хубаво времето, няма ни кълве. Като е лошо, тогава спа кълве.
Можеше даже да бъдем на плаж. И беше на плажа хора. А водата още хладна. И тук от едно ни хвана в момента. Какво да правим? Да пуснем за канали. Съвърнем без риба. То, и пак гледаме, ако някой вземе да фаща, значи е дошъл пасажа, ама чай да пусна още един път и няма смисъл. Само да фърляме. То като няма риба, какво ще ходим? Ето и момче за мина. Няма, няма. Явно. В дъжда може и да има, но сега на хубавото време няма пък. Нищо. Ние сега може и с кариди да изкараме малко. Може да пуснем и за кая. Какво е? Тук като няма, то няма. Иначе водорасли няма, медузи няма. Ти отношение е добре. И там на ривиерата, вижда ли се ривиерата? Там, вижда се майка. Едно лято влязах с една лодка, ама тя е като, казва се, катамаран. И Аверчето беше там спасител. Викам, дай да го избутам и да вляза да се фана малко кая. И пуснахме го. Обаче един кофти западен ветър взе да засилва. И много лесно влязах аз. Беше и тъй. Въобще то ме вкара. И аз викам, бе, този ветър дали ще направи проблем. Обаче, не знам си аз вътре, взех да си хващам риба. Обаче, бутама навътре. Котвата, имам котва. Една бака 5 литра пълна с пясък. Бризи да ме мисли. Пък кълвеше кая. И един беше до мене с водно колело. И гледам го върти, почна да стои на едно място. Вятъра гледам, усили са западния. Бре, да му се не види. Събрах аз тъкамите, взех да излизам. Ще излезеш, ама друг път, братче. Греба като луд, запада постоянно мъбута. Спра за секунда да отдъхна веднага, пак навътре. С колелото двамата лъня се оплаши, вика, спокойно, няма страшно. Да, не спирай да въртиш. И аз така, той така. А те двама бяха, мъж и жена. Те щяха, може би, с скутера да не изкарат. Чакай. И... Абе, явно бе, навътре съм влязал аз. Отели ми са вола. Гребах като луд. Излязах, обаче... Запада постоянно. Значи запад като духа вкарва вътре. Мога да ме изкарат чак в... Русия там някъде. И... Оня, ти май базар видя. Коня да видя, че аз направо са... Изпотих се целия, станах вир вода. Не мога да изляза. Така че много внимавайте сте с лодки, джушец като влизате. Времето хубаво, вълна няма, обаче то духа запад. И бавничко вкарваме навътре и може да стане голяма бела. Няма съфрик днеска, скъпи приятели. Оставаме за по-късно, за надвечер, ако излезе. Сега ще проверим, малко ще ловим... Ще пуснем за кая. Попчета. Може да изкараме малко с кариди, рапани. Чакай аз да ми напърка. С тетрапоите трябва много да внимават. Вижте какво е. Каква е ексъл. Трак. Чакай се закачи. Добре. Спри на пауза да подготвим дънните и да пуснем за кая.
нищо няма и кая, скъпи приятели. Какво става? Дали от времето нещо, от атмосферното налягане се обърка работата, не знам. На скарида съм пуснал. Водата е малко мътна, обаче не знам дали виждате. Доста мътна е. Има раци, които излизат навънка да дишат въздух. Обаче няма една риба. Много странно, много странно. Как пък без една риба да се приберем? Сега, когато Сафрида Николове се очаква да има чернокоп, е, човека сега фърля за чернокопа, ама няма нищо и там. Но най-странното е, че няма кая. То е най-странното. Освен да отидем, опа, чукнеме. Да отидем на по-плиткото ли от другата част на буната. Ето го хотелчето Ной. Така е знаят тая буна. На Ной. Изяди ми, ама ситняк. Лош късмет. И скаридите ми останаха там. Дай ми скаридите, че не мога да. Ето какво, дай ми ги. Дай ме скаридите. Ще пробваме пак. Май няма хора да се къпят. А, супа децата, бе. Бре, което и чудо. Няма една риба. Много странно. И аз си мисля, днеска ще ги накъсам, бе. Обаче, мал шанс. Няма грам чукане. Сега, аз предлагам да отидем там на по-питкото. Може там да има повече. Има едно място, го знам, много хубаво. Смесих ми се, скъпи приятели. Айде, приятели, още едно! А, две! Ей, записах се! Вери ми! Работи! Японско чепаре с жълти куки. Къде падна рибата? А, чакай, не май! Навътре трябва да се фърли, сигурно. Сафрида! Голям кеф прави! Яко търпа! Значи можело! Три! Едното папа! Язък! Това е, скъпи приятели, хубава е риболовта, Сафрид! Не е много едър, обаче се направихме удоволствието. Благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате за канала и цъкайте на камбанката. А ние ще половим още малко сафрид, защото дъждът напира.
Довиждане, до нови! Чао!